Tudorel Valentin MAVRODINEANU. Утрумание започват. MAVRODINEANU спечели бронзов медал в тази дисциплина в Родес преди две години, но с друга партньорка. Погледнете движенията на ръцете, колко са прости, симетрични. Не това се търси в аеробните модели. Търсят се движения в различни анатомични равнини, асиметрични движения, синкопирани. Заедно с сложна работа на краката, в смисъл използване на различни стъпки от 7-те базови аеробни стъпки и техните вариации. Прави ръце отново. Много хубаво повдигане, много оригинално. Не съм виждала до сега такова. Съм хубави преходите и връзките. Те наблягат на изпълнението на трудното упражнение. Много също хубава поддръжка.